Големият актьор и наш връстник Петър Попюрдонов умира в Пирогов около 6 сутринта на Великден 5 май 2013 година. Една година по-късно аз разговарям с неговата жена, така ще наричам, Даниела Мирчева. Те заедно осиновиха дете. Този разговор е посветен на Чочо, без да кажа, че Чочо ми е приятел. Аз обаче смятам, че моето поколение има своите легенди, има своя смисъл, своите грешки, своите пиянства, своите мечти и изключително кадърно направени неща, изключително смело направени неща. Мога да кажа, че предишните поколения се болтавиха в някакъв страх и по-скоро глупост и свян, докато ние в голяма степен правихме каквото си искахме. И ще продължаваме да правим сега, няма да погребваме поколението. А и всички за Чочо в днешния разговор говорят все едно той е жив. Не казват, бяхме така там. Той е така се опитват да говорят поне. Ти как си? Една година по-късно, как си? Добре съм, доколкото мога да бъда добре без Чочо. Ние сме решили да направим филм за него. Спомен за Чочо, така се казва. Обикновено име. Ще му измислим, освен ако не го променим в движение. И ще го излучим в филмотечно кино Одеон. Така, ще съберем просто приятели да си спомним. И най-вече заради това разбираш ми идеята, че нашето поколение трябва да остави не просто спомен, а такива ярки следи. Може би дори рани, ако трябва. Но трябва да остави. Днес имаме един единствен въпрос към тебе и към хората, които ще видиш. Записани негови приятели. Да. Какво оставя той година по-късно? Как не го забравяме? Това са хората, които сме си говорили. Изключителни думи казват те. Говорили сме с Иван Ласкин, първо ще видиш, после Близнаците Ангелови от Народния театър, Христо Мутавчиев, Деян Донков, Вълев Мариан, Хилда и накрая завършваме с хъшовете. Какво остави? Връщам въпроса. Какво остави Чочо? Какво ти остави на теб? На мене ми остави безкрайната си любов. Така както той е човек, който действително страшно може да обича и обича. Страшно да обича. Това не е дума. Страшно да обича. Да. Чочо, липсваш. Ивета Тилева. Детето как е? Детето расте. Катя. Дивее. Не сме забравили. Да. Поне името изписват правилно. Писаха някои вести, че коментира, че е говорила за Чочо. Че Да, аз не знам на 2 години и 3 месеца как едно дете може да коментира, да разговаря, да пита. Това е дори в патетичните си материали, жълтите лъжат просто. Да. Посочило снимката и казало тате. Да, и разбира, че е осиновена, и разбира къде е баща и... Да. В интерес на истината, аз съм го казвала това. Тя го разпознава на снимки по телевизията. Сочи непрекъснато в къщи и казва тати, но до тук едно 2-годишно дете... Нататък дори е разработка наша си, журналистическа. Нататък е абсолютно художествена измислица. Като ти звънне телефона, имаше тук един въпрос, който моите колеги Симона Милкова не беше задала. Христо Мутавчиев каза в един от тия материали, че като ходи по улицата, вижда нещо интересно и се опитва да набере телефона на Чочо, за да му го разкаже. Изтрива ли си телефона на Чочо? Не. Ти го имаш в... Аз не съм изпряла телефона на Чочо. Телефона на Чочо работи. Много от неговите приятели и колеги продължават да звънят, като искат да разговарят с мен, ми звънят на телефона на Чочо. Ти не си го спряла? Не, и няма да го спра. Той си е там, седи си? Той си е там, седи си, защото... Го търсят? Търсят го, да. Виж колко. На някой даже съм казала, защото има хора, на които и аз звъня от този номер. Да. Нали, тъй като ги нямам всички телефонни номера. И съм казвала, ако искат, нали, могат да сменят името, но не искат. Да. Аз веднъж бях написал какво става с Фейсбук на хората, които почиват, какво става с телефоните им, какво става с тия неща. Аз и Фейсбук профила не съм го спряла.
Това е начин... Като стена, такава, като паметна плоча. Като памет. Като памет. И ако щеш и вярата, че той е с мене, сред нас, до любимите си хора, по любимите си места. Аз не мога да си представя, че ще му изключа телефона, ще спра или ще затворя Фейсбук профила му. Да. Спря ли да плачеш? Няма нищо лошо, че спряла да плачеш. Не, аз знам, че няма нищо лошо. Много по-малко плача. Защото не искам... Това не, че е суеверие, нали? Но казва, че не е хубаво, за да не му се пречи на душата. Да не го тревожи. Да не го тревожа. Има и една такава история, че сестра ми го беше сънувала. Да. И той беше казал да ме помоли да спра да плача в съня. Сестра ти? Да. Той и казва? Да. Нека Дани спре да плаче. Помоли Даниела, да спре да плаче. И аз от този сън, сестра ми го сподели и аз направих всичко възможно. Не винаги успявам, естествено. Това е негово желание. Иван Ласкин го стяга гърлото в нашия материал. Искам да го гледаш и да поиграем една такава смешна игра. Смешна, защо не? Като контрапункт. Така побеждаваме смъртта. Да. Като свърши материала с Ласкин, ти довърши някоя изречение на Ласкин, някоя история, която той е започнал. Става? Става. Ласкин, колеги. Въпросът е към мен на това интервю е да разкажа някоя история за Чочо. Никаква история не искам да разказвам, защото история може да имаш и с таксиметър шофьор и с някой, който си се спълнал сбил с него, напил или си бил с жена му, да речем. За Чочо мога да кажа единственото нещо, което мисли, цял живот ще го мисля, докато дишам, е, че той не живееше. Той определено гореше и този огън топлеше абсолютно всички около него. Това беше човека и е сега, защото той, разбира се, живее чрез нас, неговите приятели. Човека, който толкова много обичаше и работата си, и приятелствата си, и любовта. За него нямаше значение дали приятел и любов са различни неща. Той обичаше, обич, непрекъснато. Той отъждествяваше в себе си тази дума, която съществува, може би само в български език. Обич. Той обича всички. Прекрасно момче, прекрасно същество и, разбира се, изключително добър приятел. Много див, много красив и, разбира се, голям пич. Не знам какво друго да кажа. Би било банално. Мен ми писна вече да говоря за приятелите. Ето, на гримьорката ми стои на Велко снимката. Аз от приятелите си, които починаха, взема си облепа огледалата. Но най-вече, тъй като ми се стяга гърлото. Искам да кажа, че тези, които го обичаме много, трябва да се смеем заради него. Когато се сетя за него, ставам по-добър. Той от някъде ме прави добър и не само мене. Той по принцип умееше да прави хората по-добри. И ги прави и сега. Случиха му се някои унижения. От това, че биваше той като мен и аз като него. Някои колеги се опитаха да го унижат. Къде сте тръгнали, веселица? Това е ангел, бе. Я се замислете, вие кои сте. Защото ние Чочо знаем кой е. Нещо, което нямаше време да ви се случи на двамата, което нямаше време да му кажеш. Има ли такова? Да. Има. Това, което не ни се случи, но аз го направих, разбира се, е да занеса първите гащички на Катето и Рокли. И обувчици, и да нащипа за гъза.
и да я гони из къщата. Абе, това са неща от живота. За съжаление. Голям актьор, разбира се. То, за да си актьор, трябва сърцето да ти е голямо, колкото НДК. Неговото е толкова. Ако той е тук, какво щеш да му кажеш? Да си гледа работа, какво ще му кажа? Кои са тия сантиментални глупости? Ще му кажа, се маха и до вечер да пием в ресторанта на Народния вино. Какво ще му кажа? Стига вече с тия сантименти. Когато съм му казал, казал. В гаража ми. Много обичаше да идва там. Защото имам бидон с зели и бъчва с винце и много вкусни суджуци. Да, това са нещата от живота с такива. Няма какво се правим на големите творци, летящи в космоса, тапаци, които само имитират изкуство, взимат субсидии, пари им дават, така за нищо. Всъщност тъпчат на едно място. Точно осъзнаваше, че България е осъдена да няма представления велики, големи. Като изключим Хъшове. Той много обича Хъшове. Той е много хубаво представление. Много хубаво представление. Това е наистина, то не е представление, то е един разказ за малкото останал протест в умрелия българския народ. И той го знаеше това. И аз много харесвам. Мен да ме вкараш в театър, това е изключително трудно. Има хора, които как издържат това часа, не знам. На театър не трябва да се ходи много. Но аз с удоволствие съм го гледал. Представлението, което е дълго. Много харесвах да съм в Лятна нощ. В Бурята го харесвах много. Въобще там това е талантлив човек. Той не измени на професията. Той не се продаде. Много хора се продаваха. И са и много, много ме липсва. Много. Всеки ден. Влюбен съм в него. Но съм му дрехите, очилата. Дани ми дава. Но се разстроям. Това е... Глупо е си ти интервюто. Аз не мога да разбера за какво са. Иван Джовани достатъчно добре направил книгата. С него го направете, ако ни питате мен. Мъчва ме за Чочо. Не ми е мъчва. Като е в мене, какво да ме мъчва? Какво ще разкажеш, добавиш? Якето. Дала си му якето на Чочо, на Иван. Да, дала съм му и... Сега не знам дали са ловджийски дрехи, но такава с маскировъчни, които Чочо имаше. Му ги дадах. Иван е изключително верен приятел. Те много се обичаха с Чочо и продължават. С Сашка Сърчаджиева те са ми опора. Голяма, непрекъснато ми се обаждат. Помагат ми много, да. И за детето. А двамата с Чочо, Иван и Чочо, имат страшно смешни моменти. Никога няма да забравя, когато отидахме да видиме, Сашка беше излязла вече от родилното. И отидахме да видиме София и решиха Иван и Чочо да къпат бебето. Да. Това беше невероятно просто. Двамата къпат, а ние с Сашка седиме и гледаме и се заливаме от смях. За бебето? Не. Чочо я къпеше, Иван поддържаше леко, то бяха песни, то бяха разни сценки, горкото бебе, а ние с Сашка умира. Абсолютно представление беше. Да. Какво значи и това, което казва Ласкин? Той не се продаде.
Да. Чочо остана верен на професията си до последно. Не се продаде на разни реалити. За мен не също. Един актьор трябва да си знае къде му е място. И Мариан Валев ми го казва, че не иска да го виждат Не. в реалитито или да води игра. Аз разбирам, актьорската професия, аз съм казала 1 милион пъти, е най-тежката професия. И най-ниско заплатената. Да. Възможно ли? Много хора... Актьор и миньор. За мен това са двете най-тежки професии. Добре. Актьор никога не си себе си. Да. Това да можеш да влезеш в даден персонаж... Другата емоция да не е твоята. Да не е твоята, това е изключително. И е най-ниско платената. Разбирам го това, но Чочо остана верен на себе си и на професията си. За мен актьорите нямат място в реалити шоутата. Не е ли мислил той да влезе не в реалити шоу, примерно продажба ли е да водиш някаква, примерно игра, да се продеш на телевизията, за да си храни децата? Не, за игра... Примерно да разшири малко. Не, това не е. Защото пък да водиш една игра, трябва да имаш способност. Трябва да можеш да реагираш пред камера свободно. Може. За игри да се водят, не, това го разбирам. Той самия е водил преди години. Ти кажеш, не се продаде просто така да отиде в реалитито, да Не, каже, ето сега гледайте ме как седа, псувам, как спът, живея, как дъвча, как готвя. За мен това са безумни неща, които един актьор просто не трябва да го прави. Продължаваме играта. Христо Мутавчиев и близнаците Ангелови. Колеги. Гадно е 1 година без Чочо. Това мога да кажа само. Тъпо е. Колкото нелепо си отиде, толкова нелепо е и без него. Някакси не приемам, че него го няма и не приемам това, че трябва да ми е тъжно, че него го няма. И поради тази причина сме си заедно с него и си говорим и си приказваме, псуваме се. Още чувам неговото коре, което си е типичното на Чочо и така на мен ми става хубаво. Виждаме, че Чочо седи на десктопа ти. Стои, защото си говорим с него. Какво си казвате най-често? Обикновено се караме с него. Смеем се, забавляваме се. Не искам да ми липсва. Поради тази причина е тук. И имам много мигове, в които нещо, като се случи, някакво събитие, нещо в моя живот, на улицата, в театъра, веднага тръгвам с телефона, с съзнанието да му намеря номера, да му звъня, да му кажа, пич, нещо какво стана. Това е някакъв навик такъв, защото ние с Чочо бяхме много близки. И така, той абсолютно винаги ме е вдъхновявал с енергията, която има, защото той има убийствена енергия, която те обладава целия и те прави по-усмихнат. Просто такъв е Чочо. Те с Чочо в общи линии лоши спомени няма. Но си спомням, когато репетирахме Хъшове, това беше 10 години. 10 години. Преди 10 години. И всъщност това ни е най-хубавият репетиционен период. И Чочо пристига една сутрин с колело. Кара колело, тогава иначе караше един джип и обикновено пристигаше с джипа, но тогава спортист ще става и идва с колело. И започваме репетиции. Паркира колелото в коридора, събираме се артистите, пиеме кафете, разговаряме си, викат ни на сцената. Сашо ни вика на сцената, започваме да репетираме, Чочо го няма. Чочо тук, Чочо там, викат Чочо да дойде на сцената, отваря се вратата на чакащи, Чочо връхлита на сцената с колелото. На пълна газ, като ние мислиме, че той се засилва. Ние сме отпред на сцената и мислиме, че по някое време ще спре. Чочо не спира, върти тия педали и от сцената продължава да върти педалите. Ние мислиме, че ще спре в последния момент, не спира, върти педалите и скача и с колелото пада в третия ред. Ние сме от сцената и виждаме как колелото се преобръща, Чочо изчезва и 2 гуми стърчат. И ние отиваме притеснени. Чоче, как си? Какво става, Чоче? Добре ли си?
И той се изправя сърдит и казва: какво бе? Пробвам си нещо. Пробва. Той си пробва нещо. Той играе си. Играе си. Играе си. Homo ludens. Той има периоди, в които в смисъл в нормалния живот, когато не е на сцената, не можеш да го разбереш дали е самия той или играе нещо в момента. А не е ли трудно да се общува да живееш такъв човек? Не, напротив, много е хубаво и много весело. Весело. Да, аз съм му задавала много пъти този въпрос, че в крайна сметка, нали, човек, който не е толкова често до него, би се шашнал малко, би се притеснил. Но той ми отговаряше, изпробвам характер. Видял е някакъв човек, който му е бил интересен Си го и е лепнал така и решава започва да го върти. влезе в тази роля. Да, и почва да си го изпробва. Абе, хубави думи. Не може само хубави думи. Карахте ли си? Имаше ли нещо, което така те С Чочо ли? дразнеше? Да. Никой няма да ми повярва, но ние двамата никога не сме се карали. Никога. Искам да видиш Диан Донков. Какво казва за... Но искам да кажа, че Христо, той е, мога да кажа, като част от нашето семейство. Но такива момчета, като близнаците Ангелови, няма. Толкова верни и толкова искрени в обичта си. Тия с колелото, които... Тези така, с колелото, те в театъра са да. по-известни, колкото в телевизия, но те първи ще стават. Те са млади. Те са млади. Нека да видим Диан Донков. Аз бях преди няколко седмици ходих в болницата, защото имах на подезичната сливица ангина и същия ден имах хъшове. Отивам в ИСУЛ и много зле и те казват: ами няма да можеш да играеш днес, и утре дори да лягаш на антибиотици. Оставаш, казвам: не мога, аз днес имам представление, и утре имам представление. 2 дена подред. Бум, бам, отвориха прекрасни, нали, прекрасно ме посрещна. Да видим Диан Донков. Аз бях преди няколко седмици ходих в болницата, защото имах на подезичната сливица ангина и същия ден имах хъшове. Отивам в ИСУЛ и много зле и те казват: ами няма да можеш да играеш днес, и утре дори да лягаш на антибиотици. Оставаш, казвам: не мога, аз днес имам представление, и утре имам представление. 2 дена подред. Бум, бам, отвориха прекрасни, нали, прекрасно ме посрещнаха там екипите и ме вкарат в една стая с 2 легла и казват: лягай тук, където лежеше Чочо, нали, Попов, когато беше нещо бил болен там. И аз забакнах и казвам: вие знаете ли, че аз тази вечер, когато представям, когато падна, аз днеска трябваше да играя неговата роля. И те 2 легла, нали, така че се става и аз легнах там, сложиха ми системи. И вечерта Радина дойде при мен в болницата, те казаха: може да спи при теб, нали, си имаш свободно легло. Донес лежал, нали, някакси. Погледнах така, имаше, нали, прозореца е вляво и имаше штори. И от едната штора една звездичка от небето, ма такава, все едно направила така и ме, разбираш, все едно ме гледал някой от небето, една звездичка, разбираш. И аз не знам, защо се обърнах, нали. Нагоре как чочката, нали, сега. Имам много пъти случаи, в които ходя на гроба на Чочо. Просто ми писва от всичко тук, от всички глупости. Качвам се на колата, отивам на гробищата, отивам на самия гроб, където е на Чочо, запалвам една цигара за него, оставяме, запалвам една цигара за мен, пушим си двамата и знаеш, много е странно. Неговата цигара винаги изгаря по-бързо от моята. Не, че е бил някакъв страстен пушач, но просто явно продължава да си я пуши цигарата. Душата му я иска тази цигара. И винаги си запалвам 2 цигари. Така си обменям някакви свои мисли, чувства с него и така, насоки. Сега не съм изперкал, разбира се, но ми е приятно.
Чочо продължава да кара хората да говорят с него. Не се Да. изперка ли? Има и мистика в тази ситуация. Виждаш как единия... Това, че има звездичка, как да е? Това е човек, мозъка на човек, той си прави връзките, но той е болен, трябва да играе ролята на Чочо, отива в Исул и те му дават леглото на Чочо. Тук вече не може да се каже, че е просто мозъка намества нещата. Това е статистика, която съвпада по един много особен начин. Да, Дори аз, тук, който не харесва мистиката по никакъв начин, покрай този човек има мистика. И то добра. Някаква... Ами, аз няма да открия някаква тайна. Нали? Повечето хора знаят, че Чочо много обича и уважава приятелите си. Това са част от неговите приятели, хората, които виждаме в момента, които той действително много обича и винаги е с тях. Нека да те разсмея сега с Мариан Валев. Много те моля, много хубаво. Мариан? Спомням си една интересна история. Малко преди да започнем да снимаме граница, отидохме на море, на Синеморец. Цяла банда приятели. Аз бях трети курс в Театралната академия. Бяхме Чочо, Белослава, Ути Бачваров, аз, много приятели. И тогава годините бяха доста различни. Това беше 92-а година, на морето на Синеморец нямаше жива душа. Забавлявахме се, готвихме си. Ути ходеше да лови раци на реката всеки ден. И ние един ден решихме Чочо да го изненадаме. Но Ути беше предупредил преди това, че има някаква глутница от полудиви прасета, ги наричаха по това време, едни пъстри такива, и да внимаваме. При което ние естествено го забравихме това нещо и вървим с Чочо през гората и по едно време гледам как му се промени лицето и става такъв и той, нали, когато понеже имаше адски много енергия като човек и понякога мисълта му изпреварваше текста му и се получаваше тази толкова сладка скороговорка, която имаше. И по едно време ме гледа и ме гледа. И аз не мога да разбера какво. И го гледам и по едно време тръгна и скачи на едно дърво. Като катеричка се изкачи. И аз не мога да разбера какво става и викам, Боже, Господи, ако всички актьори са таки, аз по-добре не ставам актьор, нали се сещам? И по едно време гледам от дървото, сочи нещо и обръщам се и срещу мене тичат 20-30 прасета, ама тичат, засилили се. При което аз разбрах, че иска да каже прасета. И скочих аз до него до дървото, прасета явно си гонеха точно нас. И да не взема само да излъжа, ама имаше поне около 20-30 прасета и стояхме половин час качени на едно дърво и ги гледаме и не може да слеземе. И си спомням, викаме, Ути, ела да фърляш камъни да може да ги такова. Реката е на 100 метра от нас. Така както и да е, прасетите си тръгнаха. Слязохме от дървото, слава Богу, всичко завърши благополучно. И после години наред сме се смяли на тази история, как двамата бягаме гонени от диви прасета и се катерим по дърветата. Да. Още един приятел. Още един. Не ни остава време. Трябва да пуснем хъшовете и песента ли е това остана, колеги, видеото. Ще го пуснем, за да завършим, да има време да завършим. Минутка ще имаме да завършим. Пуснете, колеги, последното видео. Просто за много време станахме приятели, после пък се взривяхме един друг само като се видим и се почва бау, става взрива. И ми беше просто много ми липсва. Наистина ми липсва много, защото много по-празно е без него. Той е като онова чудовище, как се каже там, едно анимационно, дето има едно... Точно. Те и други сигурно са страна. Но той се появява и почва и става страшно. Завихря, усети такова. Той целият е въпрос на усещане. Толкова много живот, толкова много любов и толкова много талант в едно същество. Искам да кажа абсолютно искрено, че аз наистина не съм срещала в живота си. Защо ти липсва? Ще ме кара да се усмихвам. Защото ме прави по-добър. Защото правим дивоти с него и това ми харесва. Диване и дете. Изключителен актьор. Така първо няколко уводни думи, които той ми от приятелите, които заобичах. Аз имам малко приятели. Мисъл,
които обичам така безрезервно, истински, на едната ръка. Само. Той беше сред тях. Когато кажем Чочо, се сещам за македонски, сещам се за хъшовете. Всеки от нас има своя звезда, що го води да рде жив. Клетва! Кога свети ярко човек... Клетва от хъшовете. Той викаше преди представление, викаше всички актьори по този начин, обаче много по-силно. Излизаш от гримьорната, като удари трети гонг, преди да влязат на сцената и като се почва с дере, целият театър пее така прави и е ясно, и всички се събират. Клетвата е много смешна, няма да казвам сега. Македонски е писано за Чочо. И Чочо беше водещият актьор, водещата роля в този спектакъл и толкова много неща сме изживяли заедно, благодарение на този спектакъл. Дива не е дете. И клетва. И обичен. И клетва. Кажи ми нещо за Чочо. Ами аз мисля, че Чочо е един изключителен талант, изключително добър човек, който ще съм благодарна на всички и искрено се надявам да не бъде забравен. Искам да благодаря на неговите приятели, които сега казаха такива хубави думи за него. Искам да ти благодаря и на теб. Аз не съм му приятел. Ти не си му приятел, но ти правиш всичко възможно той да не бъде забравен. Не, аз искам да стане ясно, че ние, поколението за заколение, хората, които изчезнаха, инсулта на Мутафчиев, Андрей, сещаш се тия неща. Изгубеното поколение, Чочо, обичаше да казва така. Ние сме изгубено поколение. Въпреки всичко, издържахме в тази корозионна среда. От невъзможното правихме обикновеното, а дори някои като Чочо правеха и необикновените неща. В тази невъзможност, която е тази среда, тези хора, държавата дори на последно място вече няма мраза толкова, колкото хората, които усещам, че им е все тая. Това е Защото името на дявола е равнодушие и забрава, затова трябва да им напомним и трябва да пазим. И трябва да пазим. Тя епохата е и Чочо, и ти, и те, и ние, и аз, и така се... Ние си направихме... Всеки си има епоха. Всеки си прави епохата. Нашата беше ужасна, но пък беше интересна. Това е нашето проклятие да живеем в интересни времена. В интересни времена, да. Искам да ти пожелая всичко прекрасно и думата, която ще му кажеш. Той сега ни гледа, ясно. Нали? Той е с нас. Коя е думата, която му казваш? 3 думи, 5. Няма да те ограничаваме. Влизаме в новините. Любов и никога няма да бъде забравен. Благодаря ви.